znamo mi od mošćenici ta država. Seki ložu ta država. Seki gleda diskari neku lef. Od gore. Na državen grb. Ej. Ama njama da jeba da taja. Ej. Njama. Kako? Ja da je to ješiš. Деца, ја ми кажете, вие искате ли да видите как се прави розовото масло? Да! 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 Искате ли? Да! Айде с мене тогава! Айде! А ти отивай на кантара! Българи сте! Трябва да видите и да знаете как се прави течното злато, с което сме известни в целия свят. Кемал! Кемал! Искам да ги заведеш до бюфета и да им вземеш вафли и бомбони. Децата от 5 сутринта са на полето и си ги заслужават. Ай! Ай да влизаме! Пали ли? Пали! Пали! Браво! Давай!